Здравейте всички, в момента се намираме в West Gym Fitness в град София. Фитнесът се намира точно до НДК. Изключително модерен и приятен фитнес на изключително достъпна цена. Всеки, който желая, може да дойде тук да разпусне. С това и днес е Велик ден, Христос Воскресе на всички. Дано сте живи и здрави и, както се казва, с Божията сила напред. Сега няма да ви знам, аз имам лекции на религиозни теми, напротив. Само ще ви покажа, че тук има много и разнообразни уреди. И пъти ми тренира, просто като го виждам и като виждаме и някои от тях. Виждаме тук въжанки, въжета, смит машини, кросовери, всичко каквото ви трябва. Чистичко, поддържано. А вижте и достъпните цени в момента. Това е една промоция. Сами може да се убедите. В момента имате едномесечна карта за мъже 40 лева, което е, да кажа, изключително символична цена. А за дамите, разбира се, има отстъпка. Има промоция за 3 месеца. Трябва да покажем я. Тук имаме и бар. Вижте всичко. А тук виждаме, че има и фанелка. Екипче, което може да... Здравей, Стефчо! Препоръчвам ти да дойдеш да тренираш тук в този фитнес. Много е приятно. Има и хубави каки. Така че има какво да видиш, определено. Тук ще покажем малко от уредите. Как се казва, всички шахматисти, помислете, не става само с шах, трябват и мускули. Така че подготвяйте се за турнирите. Тук да не притесняваме дамите. Тук вижте, дезинфекция. Всички правила се спазват. Така че тук е напълно безопасно, уютно и приятно. Ще покажем и част от съблекалните. Благодаря, Стефчо. Съблекалнята, мъжката съблекалня. Видите, тук имаме туалетни шкафчета. Между другото, тук има шушварче. Сешуарче, да бъдем по-точни. Ето ги шкафчета в съблекалнята. Сега това е моето шкафче. То се заключва по този начин. Само че първо ще отворя да ви покажем. Виждате, има място да се съберете дрехите. Понеже в повечето фитнеси шкафчета са доста малки, докато тук виждате, че може да съберете почти всичко, което носите. Така че време е за тренировка. Тук катинарче. Като за първ път идвам тук, но сказах на хората, че е възможност да идвам може би скоро. А тук са и баните. Можем да на спокойствие може да се изкъпите. Ако някой се притеснява да не го видят, някои девойки объркали съблекалните, тук спокойно да си затворите вратата и да се къпите. Ако има някоя девойка, която е объркала съблекалните, може да я вземете тук и да се изкъпите с нея, да ви изтърка гърба, вие на нея или тя на вас. Вече ще си прецените. А сега да започваме да влизаме във форма, защото
Занемарихме много тренировките в фитнесите с тези пандемии. Просто е Патинов бар. Патиновия бар. Патиновия структура. Това беше от нас. Приятен ден на всички. Бъдете здрави.